Здравейте на всички! Вчера ме попитахте в коментар някой от вас какво всъщност мисля за тройката. Подходящо ли е в едни партньорски взаимоотношения да има трети човек, мъж или жена, да може да... дали това се възприема по-добре от погледа, всъщност това допустимо ли е, нормално ли е и какво ми е моето мнение. Аз смея да кажа, че всеки от нас има своите фетиши. Фетиши, в които всъщност той избира какво иска да прави в сексуалния си живот. Има хора, които имат много разкрепостено виждане в взаимоотношенията. Има други, които всъщност не им достига много от нещата и потърсват трети човек. А някои от партньорите, те всъщност дори харесват по този начин да разнообразяват дълго съвместния си живот. Аз мисля, че по-добре е да се насочите към това всъщност, кое ви удовлетворява, кое ви кара да се чувствате добре, кое ви кара да можете да изпитвате комфорт, оргазми и удоволствие. И ако третият човек за вас, това е вашето щастие на сексуално ниво, защото секса, когато го правим, ние имаме щастие и на емоционално ниво и по този начин сме по-добре физическо развити. И аз мисля, че няма нищо лошо. Ако трети човек или дори четворки да си правите с приятелски семейства или случайни семейства, това ви кара да се чувствате добре. И никой от партньорите във връзката не се чувства конфузно, не го прави, защото другия го принуждава. Всичко е в реда на нещата и вие трябва единствено да си доставяте щастие. Затова, скъпи мои, тези, които сте в партньорски взаимоотношения, в дълги връзки и сте решили да се разнообразявате по този начин, аз съм за това. И смея да кажа, че който се чувства по този начин добре, това е неговото нещо, което трябва да прави.